Torniamo con il giornalista Ivo Christoph che è venuto a trovarci nella giornata di oggi. Come si svolge il processo di candidatura di Sofia per la capitale europea della cultura per il 2019? Как се развива според вас процеса за София като европейска столица на културата за 2019 година? Според мен много успешно, тъй като гражданите са все по-съпричастни. Дори в Софийското метро на телевизионни екрани се излъчват клипове с известни личности, които пледират това София да стане европейска столица на културата и обясняват на пасажирите защо си струва. Що се отнася до достоинствата на София, те са известни. Стар античен град още от римско време с много архитектурни пластове и с едно влияние от изтока, което е рядко в Европа. Знаем, че София е била част от Османската империя. В този смисъл София наистина може да обогати европейската културна карта с това, което носи. Allora, prima di tutto, Sofia sta riuscendo a coinvolgere molto bene i cittadini perché anche nella metropolitana sugli schermi mettono costantemente dei video in cui promuovono la candidatura della città, spiegando ai cittadini perché la città dovrebbe vincere, perché la città potrà aiutarli, insomma. Un'altra cosa è una città molto antica che esiste dai tempi dei Romani e quindi si porta una bella storia dietro come tale. Che ne pensa del progetto Diretti dei територии? Какво мислите за проекта за мрежите на териториите? Аз изцяло го подкрепям, тъй като намирам, че Европа преживява криза на доверието между гражданите и институциите. И вместо сегашния труден диалог по вертикала между Брюксел и гражданите, трябва да започне едно реконструиране на Европа по хоризонтала, тъкмо чрез подобни мрежи, каквито са предложени в тази перуджанска инициатива. Allora, io penso che la crisi dei tempi di oggi ha tolto un po' la fiducia dei cittadini nelle istituzioni e come ad esempio adesso c'è in questo periodo la rete verticale tra Bruxelles e i cittadini, con un progetto del genere come questo di oggi si potrebbe cercare di creare una rete orizzontale per collegare i cittadini alle istituzioni. Da quello che ha potuto vedere in Perugia, quali caratteristiche pensate possano essere punti di forza del progetto di candidatura? От това, което видяхте до сега в Перуджа, кои смятате, че може да са силните точки на Перуджа за кандидатстване за Европейска столица на културата? Даже е трудно да се изброят, тъй като Перуджа има всички достоинства. Университетски център, как да кажа, огнище на култура от древни времена с разни наследства. Знаем, има подземна част, имаме надземна част в Перуджа, всякакви достоинства. В този смисъл Перуджа е онова, което казваше френския президент Митеран. Той казваше: Европа, това е преди всичко градът. Това не е производството, това не е военната сила, това е градът, място, в което се обменят мнения, в което се твори култура, в което гражданите се опознават. A Perugia има всички тези достоинства. Allora, come diceva il presidente Mitterrand, l'Europa è la città e quindi per me sarebbe difficile elencare tutti i valori che ho visto fino ad oggi in questo posto, perché a parte che è un centro universitario, quindi comunque accumula molti giovani, poi c'è la città sotterranea, c'è la città in superficie, quindi è un posto molto interessante e molto importante. Grazie.